Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Lucky Block състезание. Преди да започнем, ако искате още подобни видеа, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако се ръвим в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. И да не забравяйте, че на 1 април ще бъде откриването на казиното, така че не изпускайте тогава стрима. А сега ви пожелавам приятно гледане. Здравей, ShadowFX. Хило! Що пръсна? Ще там, бе. Къде ще пръскаш, бе? Сега ще видиш от Google, че тук хубаво нещо ще взема. Да не ти се падне само от експлоуъра, че тогава ще забиеш. Е, ще... Ето го, заби! Добре, давай. Готови ли сме си? Добре. Чаяйте. Айде, мютваме. Всички сме готови, мютваме се и на който му се падне нещо хубаво споделя. Успех! Така, хора, да видим какво ще получим от първият блок. Бум! Уууу! Еми, аз тук още спечелих едни много напомпани панталони. Може да ме погледнете. Google какво панталони, които ме правят така невидими. Аз имам Word панталони. Аз си получих меч някакъв. А, близалка. Фоксе, да, 1500 атака. Майко мила. Аз получих някакъв много интересен мел честплейт. Даваме yeah. Protection 10, Fire Protection 10. Какво това бе? Да, и на мене ми дава броня, много неща по 10. Protection 10 ми дава. И тримата взехте броня, ама малко трудно ще му убиете, докато нямате меч. Хора, виждате ли ме? Получих някакви... Да, не, не те виждам. Какво стана? Взех някакви отбувки, които не мога да мръдна с тях, много съм бърз. Ти ще не видим, ти ще не видим. Брат, аз ти излетях от картата! Твърде съм бърз! Мога да летя! Мога да летя! Качам високо, боже. Имам базука. Аз имам базука. Ама аз се движа много бързо с тях, аз дори не мога да се видя. Човек, виж! Виж като тръгна! Гледай колко бързо се движа! Чакай, ти защо можеш да летиш? Това не е честно. Аз не мога да... Виж го, аз тичам като Юсейн Болт. А... Да. И знаеш какъв е проблема? Хора, направих нещо. What? Този чук строи неща като ударя нещо. Виж! Виж! Строи го дълбокове. Имам... Какви сте неща, къде са зеля? Аз получих каска. Fire Fox Wand! Став, де! Васе, ти си невидим, не те виждам. И аз мога да рисувам. Как? Аз пак гърмя, човек. Аз пак гърмя. Добре, аз продължавам това на себе. Аз имам Drive Lollipop. Получих Drive Hammer. Чакай, кой е това? Чакай малко, аз пак получих меч. Gmail. О, аз ще ви чупа с Gmail. Това е много напомпано. Прави драйв камера. Popular MMOs. От този пич съм гледал модовете. Така. Okay. Мале! Тук още получих панталон вирус, който е Хикс 20. Гей. Аз също. Майко мил. О, гледай как скачам. Вижте какво прави, вижте ме, вижте ме. Аз имам 20 сърца. Не знам за вас. Колко имаш? Много сърца, много. Това е лошо. Помощ, падна! Така. Давай се, аз чука нагоре. Я да видим. Чест крейт. Не мога. Чакай. Аз имам Google Sword. Може да се май превъртях играта с тази броня. Се? Леле, още едни такива обувки. Фокс! Остана! Чакай, успявам да се кача. Успявам да се кача. Някой пусна вирус. Ме убиха. Да, това са твоите неща. Не са моите! Вижте ме! Бронята ми изчезна. Не, гледайте какво направих само. Монстър, ще се кача по твоето нещо. Моля ви се, разкарайте ги тия неща. Монстър е насра света, човек! Чайте, да сложим ли на Peaceful? Да не се бомбър. Така, Obsidian, това ще си го запазя. Монстър, аз се качих бъде за пътя. Пак това взех. Броня. Монстър, какво правиш, бе? Може човек това ми от обувките. Изгубих толкова хубаво нещо. Не мога да повярвам. Какво става, бе? От къде си стрелва? Не знам, някакво. От къде си стрелва? Нищо не взех. Мене ще ми се щупат нещата. Имам базука, ама като не знам къде са, не мога да ги убия. Какво получих, човек? Получих някакъв бърз хелмет. Tier 2 CO хелмет. Нокдаун е резистент и всякакви глупости. Аз си махам тия панталони обаче, защото са ненормални.
Аз ще се кача по на монстъра пътечката. Нали? И аз така направих. Няма да видим тук какво има. Ти какво направих? Взех Google влизалки. Какво прави една влизалка? С такова получих. О, да, ми скорост. Само скорост ли? И на мене. Да, само получих панталони. Окей, еми аз ще стана още по-бърз. Чакай малко. Виж какъв вече получих се. Аз получих фото с легенс. Моля! Пак паднах, човек. Оп. Оп. Аз правя паркура тук. Въй! Тентита! Тентита! Абе, човек, аз си имам мейл хат. Брат, ти гръм на света. Програм Lollipop, я да видим. Мене ми трябва малко помощ да стигна. Ле! Човек, имам около... Колко? Около 50 сърца. С тия близалки. Менделей. Здравей. Дали? Аз съм така с моите панталони. Имам черна броня. В смисъл, черен армор ми изписва. Монстра, я ела да ми направиш път. И мисля, че съм невидим. Напълно. Фок се вижда тебе. Това е слабо. Здрасти. Това е слабо. Аз не мога да ме. А не, това е още по-слабо. Имаш блокове по принцип начало. Това е 10, 5. Трети път това. Ерор! 404 пранг! Блок, че ме прахна! Word Lollipop! Аре, колко много почва? 10. Не! Остана! Fire... Едни и същи има. Добре. Какво стана монстра? Не знам, направих нещо. Имам някакъв гонтлет! Имам някакъв гонтлет! Чакай така. Тук ще се улесня и ще си включа обувките. Имам много почвенки. Аз се строя пътя. Виждате ли долу ниско? Не. О, виждам към мене. Панталон. Маре, кажи ми честно, че падна в лавата. Панталон или обувки? Панталон беше. Така. О, не мога да го взема. Моля. Аз какво правя тук? Чайте, че съм супер бърз. Стои да ги сваля. Така. Х10. Човек, пак са еднакви. Пак паднах. Твърде много еднакви неща имам. Чао, монстре. Трябва някакъв начин да се щупа това. Да! Взех каска. Ще спреш ли да говориш толкова много? Мютвам се. Ревло. Не се мютваш, не те чуваме. Така. Продължаваме нататък. Добре, така. За момента ще използвам малко пак тези пак неща. Ай сега ти да се мютнеш! От тук нямам нищо. Монстре, между другото, благодаря за пътя. Всеки път панталон. Използвам твой път. 25! Google панталони! С 25-то ниво! Въй, ще ги ползвам тях, няма как. Ох, аз изгубих вече едни такива на 20-то ниво, нямам идея. Чупено. Защо? Кой е тя тилката? Опа! Няма да коментирам. Монстра, да май се загубих всичките блокове. А, не имам още. Те обаче са във въздуха. Ай, това сега ще бъде много счупено. Втори левел каска. Това трябва да го взема. Всъщност, май давате едни и същи неща. Да. Да му се не види. То по-шит. Нищо. Така, излитам отново. Добре, че поне като летя не съм толкова бърз, че ще ми стане лошо. Фокуса умря. Аз взривих половината свят. Крафтинг тейбъл. Интересно. Това не ми трябва. Така, тези близалки трябва да си ги пазя. Опала, каска. Firefox. Майко, излетях. Дори шифта не ми помага. Тази каска ми е 20. Ето това исках да видя. Така, имаме една 20 вече. Така, това е 25-то. Мисля, че ще ги пръсна този път. Има ли някой? Тази броня ми харесва. Я да видим. Вирус броня. Човек, аз не мога да се кача. 5 лево само. Окей. Така, качвам се обратно. Монстъра ръси блокчета. Животно мръсно. Меч! Добре. 1044 атака. Това ми харесва. Уха. Как да фак успех да умра? Така, още малко блок ще не става до мен. Също само това. Трети?
Аз си правя пъти, ще изглежам нещата. Между другото нещо бърна, вече не ми дава леки блокове, тъкто ги щупа. Не, някой път не ти дава, на мен също е така. Я да видим бърна. Не, последните 2-3 изобщо не ми дава нищо. Давам ми флайт. Къспет. Тъпо ли ти? Мисля, че това тук е по-хубаво. Все пак пише 20. Получакай, тия полушенки лошите сега ще ги изхвани. Слово не смахаме. И последно нещо, чук! Те останалите са хуби. Fire Aspect и Sharpness. Сега дума също като предното. Но мисля, че ще им сцепя главата. Гледайте само монстра какво е направил. Майко мила. Другите не спират да умират. Добре, тук има вода. Падам. Така. А той монстър е накрая. Въй! Сложил си е всичко. Така, чупим. Меч. Окей, аз стигнах до края, вие къде сте? И аз съм малко преди финала точно. Чай, че не са ми близко, падах. Постоянно падам и няма с какво да се кача. Окей, разбрах. Аз вече мога да летя. Момчета, мисля, че вече знам кой... ще бъде победител. Добре, качвам се горе и аз май отивам към арената. Как? Shooter person-а. F5. Как да направя да гледам назад? Да си виждам героичка. Не, тази арена е твърде малка. Просто ще седиме и така. Как да направя така, че да се вижда героичка ми? F5! Не бе, отпред, не отзад. F5! Днес! А, значи едното е така, окей, ясно. Искате ли едно? Искате ли едно правило да не летим? Защото аз и монстъра ръси ми рече, ако летим. Гле, какво става? Е, човек, то това е хубавото е. Е, човек, много е бъгаво. Аз не знаех, че ми го е дал. Окей, айде преди да почнем. Кой молце? Брат, някой тук що ми щупи всичките брони. Не съм аз. Кой му удари? What? Почваме ли? Ами почваме. Защо не пиш преди да почваме, бе? Е, не сме ли? Ей, чакай. Добре, давайте. Аха, изтреса ме веднъж! Мизерника! Не! Ти изтреса преди това. Какво е това, ще ми лагне? Какво лети? Брат, не летите. Не летим, просто... Аз летя, защото не мога да се движи иначе. Къде сте? Аха, Фокс е, здравей. Монстър умрял с кой? Хелло! Ти става базука. И аз ще играя така, искаш ли? Мале, как лагва! Оле, мале! Къде си? Не ме интересува. Ама казах ви да направим арена! Какво във въздуха, бе? Брат! Да, аз умрях от лаг. Не знам как. Ей, сплеска! Е, лами, бе! Е, сега... Ей, не става базука! Абе, си... Не става базука! Че, аз започвам да лети. Абе, как? Къде си? Трик? Така ли, бе? Абе, майко мила... Ела на едно кърно. Няма убиеш това, нали знаеш? Ти ми щупи честплейта. А, не бе! Няма да стане. Ще бягам го докато не ти се щупи. Ама аз не мога да удрам с това. Ама чакай! Ти защо ме удраш? Ти нали умря веднъж? Защо ме уби, бе? Не съм умрял, аз до сега не съм умрял. Ама чакай, ама ти умря, Васей. Айде! Аз умрях от лаг! Аз умрях от лаг! Как умираш и ти лаг не много ясно в този случай? Еми брат, телека спаме. Значи миналия път ми забранихте на мене базуката, а сега стреляте. Искам да ме чуете. Буквално аз ви ланшотвам. Ще я мога... Чай, това е Васил. Аре ламо дари бе! Ела ми! Аз ти казвам, аз съм безсмъртен! Аз съм без брони! Не, аз съм без брони, близалката ме прави... Херкулес! Той аз имам близалки, ой. Ама нямаш като моите. Спрари се сърца. Имам. Дали бе? Аз съм с милион сърца. Ела бе, ела. Ела това. Ама без базуката! Човек! Аз не виждам света. Какво ми направи? Ти ми биеш 13 сърца. Аз те мото взела, ти си невидим. Аз сега ще обият. Колко сърца имам просто. Изи. Васела. А, така, убил шоп. Да. Аз съм без брони и ви one-тапвам.
До тук ще приключвам с днешния епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да жубите лайк бутона, да оставите поне коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да видите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.